И здравейте хора, аз съм Иван335 и днес с мен е Фрика от БГ. И днес ще правим втори епизод на Survival PvP у един сървър. Името е Gameplex. И тъй, значи ще ви покажа първо къща. Ето какво добавихме. Това е добавено. Днес го направихме. Не снимах, защото ме мързеше. И ето онези къщи, там ги стояхме ние двамата с него на геймо, защото имахме те за билдер, но не са не приели още. Ето го новото нещо. Това е вградено в тази грамадна пещера или там, какво е назад. Като влезнем, сега излизаме, има два входа. Като влезнем има място и тук са честовете. Бяхме на евент, взехме много неща, много фулки, много легове. Не можах да снимам, защото сървър лагаше като гъс. Аз някой на пипи. Да, сега този клип ще е за PvP и за нещо друго. Ето това всичко са фулки. Аз имам някои резервни в мен. И сега отиваме на PvP. И сега отиваме на пипито, как ще пипим? Ще ги мачкаме направо. Лава. Чай да напиша АЛ. Чай. Ларк PvP. Стоя. Добре. Скачай, брат. Хайде, скочиха двама. Аз скочих. Някаква айронка. И нека да скочи кръста, брат. Нека Джоус. Би Джоусъс. Оле, как мъкнал, бак. Къде отиде оня кръста, бе? Аз сме не вендър перли, бат. Аз имам 10. Ости, бе, сега ще понабия това. Той няма. Той е тос. Ми иска... Убихме го, дами и господа. Ще убих кръста. Ще убих. Аз съм умръднал, то се на килара, бе. Ето да не килара. Maybe. Който вижда Кръстев да го бамне. На мен пък какво ми става, бе, брат? Би го. Той не мога да му уби, то няма стрентка, брат. Аз си да не изям легото. Аз имам стрентка, брат. Некъв човек ти идва тука. Не бе, аз ти кажа, че той няма стрент. Некъв ти скача за тебе. Пази го, брат, Yes! Ой, аз падах при него, баси фейла. Ям лек. Фърляй една перла. Бе, аз се стъкнах, брат, чай. Мръдни са. Добре, дай. Не мога. Мен то ще ме убие. Айде, просто е. Аз бия по него, аз знам кой удар. Айде, тук той умира. Умря ли го, браво. Мен ми наточиха с супер яко, ама няма нищо. Фул меч, взех фул меч. Браво. Чакай, че си изтървах фул лъка. Ей, ти ми взех фул лъка. Ще го върна. Какъв фул лък, дами и господа, тук стана епик фейл, но излязохме. Миро, хвърли ме една ендър перла. Ето ти ябълка, хвърлих ти легендарки. Ендър перла ми дай, бе. Чай, бе, аз не мога да излезна. Нямам право да използвам. Ето излезнах. Сега то става да го... Подай ми. Ти го уби. Подай ми една такос, нещо си там. Ето ти. Една ендър перла. Добре, стана меленце и ги унищожихме всичките. Трябва още някой да дойде, човек. Аз съм пълен с фулки в инвентара, ама не малко да хубаво, така че не съм да. Много ясно. То с него ли убихме пак, бе, брат? Чай, бий го, ай го мъчим с всички. Да, аз си го бил с меча, брат, ама той се е чист хак. О, убих го с ръка! Аз го убих. Викам, той го убих с всички. Тук става яко меленце. Какви брони, какво чудо. Фулъка ми е в тебе, да знаеш. Целият инвентар с фулки някакви. И на мене. В ендър честа имам някакви пусти. Ете, после ще ги продавам. Това пича ще взема му уби. Че го даваш да веднъж да го наточи. Той е толкова много нахален, почна да става. Айде. Аз ти го убила, бе.
Ай, стига, че аз ти бутах след това, брат. Давай на малко. Не знам дали не чувате мишките. Ще проверя после. Стига си ма бил, Ще пробвам Butterfly кликнато. Стига, брат. Аз изпитих целия. Той ще вземе уби. Кой, бе? Че е малко го кара, он е хакера. Не, това ти обаче кила, бе. И той ще вземе уби. Че изпия стретки да го уби с ръчичка. Аз тя налага ПВП да скоча пак. Айде, умри, бе. Айде, бе. Айде, бе. Точно тук идвам. Чакай, не дай смеча. О, ти го, бе. Ти го уби. Не, той умря. Бърне тудеят. Той само умря, както виждате. Той пак ще дойде това. Сега е много да си сваля гачи, те така обикарам от тук. Не ги трябва за малко хората. Че, това си фал. Само да не вземе някой ми скочи. Чай да спавим малко, да си налага ПВП. Да спавим малко. Чай си хвърля броните и ненужните дедгем. Ние се развихме супер много за 2 дена. Аз дай ще чуя дали да правя трети епизод тук, защото супер скучно. Той никой не скача. Кой? Той никой не скача тук. Направим си хора всичко и сега никой не скача. Ай, аз ти имам холм. Ако искаш да свършим клипа и ти да отвориш една кутийка там и това. Хубаво, този клип явно ще бъде супер кратък. Направихме едно ПВП, сега ще отворя една кутия пълна с тайни на Гери Никол малко. Тя извада нещо друго бия. Значи ето тук какво направихме. Този скила, О, би го с ръчичка! И тук на втория етаж ще е спалнята, дето не знам какво ще правим, какво ще струваме. Това сега не съм го казал. Сега имаме от Ender взехме 31 размножители на крипър, това ще ни е много полезно, ако грифваме холм. Това той ще ги идвам до холма. Тъй, сега ще ходим на спаун, да си пробвам късмета с този ключ Gameplex K. Сега да видим какво ще стане, какво ще излезе от това чудо. Нека да се молим на Господ да е нещо хубаво. Моля те, Господи. Един стак за роботи. Ай, за малко да ми са парене спаунер, пана ми са Apple. The fuck, 60, един стак ябълки. Бабо. Много тролващо. Маля, ти са бек панали 3 ключа. Мен за малко ми са падни някакъв спаунер. Добре. Май това ще откипата, няма какво друго да правим. Добре, да, то ние сме се развили супер много, сега ще ви покажа какво има в честовете и ще спираме клипа. Значи, тук в тези честови няма нищо. Тук имаме стак чест пълен с фулки. Чайте. Чест пълен с фулки. Ето. Тук има някакви пусти. Тези ги взехме от евента. Пак повтарям, че не можах да снимам заради лага, защото лагаше като гъс. Пак някакви фулки, някакви материали тук. Нищо интересно като цяло. Ще си продам нещата, вие колко пари ще спечеля. Ето отново сега в момента лагва сървъра. Даже и при това не мога да влезна. Ти как влизна, бе, мейт? Добре, сървъра лагна. Ето, той даже в момента лаги като няма... Да! Реконектнаме ми. Добре, хора, това ще е от мен за този клип. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, ударете един лайк, абонирайте се и чао!